сърцата ни ще се свидетелства Божията благодат. И ако се питаме, къде е Бог, защо не го чувстваме в нас, нека си зададем въпроса, а правиме ли това, което Свети Йоан Кръстител ни каза? Изправяме ли пътеките на Господа към нашите сърца или все още вървим със свои криви пътища и все си мислим, че ще получим добро, но вместо това търсим и получаваме заместителите на добро, които само още повече угнетяват и товарят душата ни. Нека Бог ни подкрепи, да му се доверим, да ни даде сили да го следваме, да вървим по този път, за който Той казва, труден е пътят и малцина го намират, но чрез тези трудности живота, като благодарим на Бога и го следваме, Той ни превежда именно от земята към тези отворени небеса, които Той приготви за всички нас. Честит и благословен празник, честит и ден за всички, които носят името Йордан. Йорданка, утре Иван и неговите производни. Нека Бог ни укрепява и да ни подкрепя в пътя за Царството Божие. Честит и благословен празник! Божието благословение да бъде върху всички нас! Дългоочаквания момент. Да. Гълъбите пуснаха ви. Дано сега гларусите да не ги издъвчат само. Има гларуси тук вече. Да. Айде. Идва. Виждаш ли го? Ето, слиза. Добре, добре. Добре, доволна ли си? Да. Добре. Браво, Браво. Само момче път. Кой го хвана? Самият момче, аз поне видях тук, ама